Това ще бъде дълъг уикенд, пълен с много събития. Днеска е петък, отиваме на бюти workshop в Йоана. След това отиваме да снимаме съдържание с екипа на Слей. Гледката в планината е супер. Така изглежда човек, който за час и половина преживя всякакви неща. Лицето ми беше по-червено от този ягодов колаген, но стигнах долу-горе на време за бюти workshop-а. Шугар и джипси си живеят най-добрия живот, а ние се маскирахме. Ако не сте виждали таласа ми скоро, ето ни. Цял пакет. Теста продължи с измивния гел, много приятно мирише, както и цялата серия козметика. Между другото, нова е корейска, без парабени и сулфати и се усеща много приятно на кожата. Аз тепърва ще я тествам. Този увлажняващ лосьон прави кожата супер мека. Бюти workshop-а мина и се преместихме в едно от нютришън студията, за да снимаме малко съдържание. Тук може да видите актьорите в действие. И накрая, ако си мислите, че един TikTok се снима бързо, този отне сигурно час и половина и поне 5 опита. Има и още, обаче до тук ми свършват кадрите. Мога да кажа, че се включих в Слей, за да се науча да ставам рано, но останах, защото общността е много готина и днес се видяхме на живо за първи път с повечето хора.